Здравейте, пичове, аз съм Shadow Hex и както виждате, днес играем The Forest. Понеже много от вас искаха да върна играта и съответно да направим нова история, да ще направя нов сезон на The Forest, като ще процедирам по малко по-различен начин и естествено от сега нататък ще играем Hard Creative. Не. Ще играем на Hard. Така. Това ще бъде доста интересно, понеже ще бъде много по-трудно. Поне доколкото пише, че са стронг, някакви по-силни такива изроди. И така, то така ми беше трудно, пък нямам идея сега какво ще бъде. Освен това, смятам да се заселя на абсолютно ново място и да ми бъде непознато. То аз знам картата, но не съм играл доста време, тъй че смятам, че ще бъде объркващо. О, сине! Здрасти! Като знам, че ще умреш, направо няма нужда да те спася май. Да, влизаме в турбуленция! И е време за разбиване! Абе, то няма пътници, what the fuck, като самолет бе. Айде! Тими! Спокойно! Стой тука! Няма, спокойно, сине! Спокойно. Няма да скипвам. Искам да видя разбиването. Е, ние се приземихме, бе. Е, да. И изведнъж всичко. Бау! Та-да-да-дам. Та-да-да-дам-дам-дам. Взимат ми детенцето. Каква е тази коса? What the fuck, какво нося аз? Wow! Da fuck! Ръцете са ми в кръв, nice. А, защо имам ръка под кръв? А, чай, то било тениската на другото, fuck. Аз помислих, че така ми е ръкавче. Ау. Добре. Здравей, моя игра. О, има нови неща! Като, например... Мога да комбинирам... Това? What the fuck? Сериозно? Аз какво взех току-що, бе? Брей, добре. Да ям! Че съм гладен! Какво друго? Ооо! Така. Вече и по-различно се взема. Дееем! Направили са подобрения! Така. Знали са, че ще се завърна. Защо не мога вляза тука? Ох, толкова е тясно, че... Или по-скоро задника ми е дебел. Така, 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 така. Амамамамам, да изям всичко така. Уу! Вече взехме нещо. Лище. На което пише! А, кой къде е седял? Да. Уи, паспортите, уу! Да ми стегля кредити. Ала, бала. Изпих нещо, без да искам. От, то има... Quick slot-ове. Гуштер! О, да! Първата ми жертва! Гуштерче! Айде! Прекрасно. Сега ще ми трябва армор със сигурност. Понеже... О, глава. Искам да я лизна. Така. Брат, оставам те тука, защото не ми трябваш. Като за начало смятам... За най-добре да се заселя... Тук. О, умри. А, така. Перца. Понеже ще бъде, че твърде трудно да изтичам мед си. Какво друго взех, бе? Някакви като сушалки? Ау, ето ги quick slot-овете, да. Това не го знаех. А, това е клод, добре, променили се го. Сега изглежда по различен начин. Ой, камъните! Дем! Бас якото, така! Изчезвай! Дарим дали има промяни по канибалите? Опа, яче. Здравей. Ой, какво това, бе? Пас, и зайците, тия са ги направили като изтребители. Батерии? Аз преди не ползвах батерии. Или съм ползвал без да знам. Яс не знам. Айде, лети, лети. Куфарчо. Са, не мога да разбера, на същото място ли ме е спавнало? Тъй като гледам, не е.
По принцип трябва да е на едно и също място. Ама... Ноу! Или паднал по по-различен начин. И аз не знам. А в това няма значение. Ще се ориентирам. И вече започвам да ги спускам чак. А тук мога да се къпя, йей! Имам си безплатна вана, чайте да се измия. О! Чист съм като новородено бебе. Logic. Така. Да не хвана краста само от тая вода, че гледам има малко зелено. Кво е това тука, бе? Някой си се съди билкиов, не мога да си изкарам куфара от там. О, има жаби, ооо, смятате колко чиста тази вода. Фак. Мога ли да видя жабата? Не само я чувам. Невидими жаби, найс. Така, да си отворим survival. Кайда. Start here, окей. Basic survival tutorials. Hunting shelter. Ще си я направя ето тук между тези две дървета. Първо започвам с камъните. Ох, веднага започвам да ги дропвам, найс. Още ни само ми трябва. Сега ми трябват логове и стикове. Мале, бях забравил какво е да се секат дървета по ох. What? Защо не мога да задържа? О, по-бързо падат май! Или така ми се струва на мен. Май много по-бързо паднаха. Така. Дум, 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 дум. Еле, още петли. Вау. Тука малко, оу. Вече по-яко изгледа, оооо, да. Кевиме как са го направили. Това ще даде пръчки, нали? Оу, да. Още една единствена пръчица. Айде. Дай ми я. А, така. Тумц. И последно, пет лога ми остават, а не три. Е, супер, значи с това дърво и съм готов. Халло! Здравствуйте! Ко прави ти, ле? Файт ми, бро! Маймунска атака още в първите минути! Как ме фрасна! А пръти се не види! Ай, мале отзад! Пичове! На хард не е шега работа! Мале, мале, мале! Защо ми трябваше да го пускам на хард, бе? Трябва да си направя веднага някакви оръжия. Като лък. Така. Кво са? Ще седите там и ще ме чакате ли? Мна, чакайте ме колкото искате. Айде ти шибам главата. Плешива. Ти шибам. Ай, той иска да се качи. Бега тук. Беги, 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 беги. Къш, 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 къш! Като кокошки са! Гущерчето си крачи спокойно. Не мога да ви ударя. Айде бе! По празната тиква! Айде още веднъж! Айде още веднъж! Ай, брат, колко пъти трябва да те фраста по тая празна картуна? Колко по-силни са тия, бе! Holy fuck! Ама и рамжът! Направи се като песове! Паси зобовете! Тия са ми сложили 3 тона химия! О, боже! Сега едва ли вече с катарата ще ги тушотвам? Или по-скоро ланшот беше. Ох, добре, че той е камък! Камъкът на спасението! Благодаря ти! Я! Героя ми се умори от чиване! И тия не умират! Аз това не знам, ако съм на земята, те ще ме изнасират! Още! Още! Леле, маре! Кво правим? Хелп ми!
самото начало ли ще умирам? Мале, това беше фатална грешка. Аз хванах спин вече от тия. Толкова кръв ми изсипаха, че няма накъде. Сега гледайте го, той е чисто нов. Той е чисто нов, другите нищо не съм направил все едно. Айде да умрете, да поне един от вас да умре! И какви сте кратунковци! Айде, чупка! Ох бе, брат! Не, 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 стой! Пропуснах те. Аз мога да излязо ти! Ей, жената! Ой, тос му удари, бе! Инвентар! Инвентар! Не иска да ми се отвори инвентара! Уай! Края ще умра. Йес! Йес! Убих един човек вече! Ох, играта ми лагва. А, добре, отвори си инвентара. Най-накрая. Я! Взех му грозното оръжие. Да. Ох, ама тази брата е с много малко демидж, то нормално. Избягахте ли, а? А така. Ще бягате мишки такива. И това вече сега като ви фрасна веднъж и ще пуквате. А така. И като го задържи още повече, добре, добре, добре. Айде бе, шефе! Ела тук. Фрас! Фрас! И дем. Само ти ли остана? Маса тебе мога да сипа дори сам да си е, ела тук. О! О! Заклещен съм! Изнасилвачи! Край! Край! Аз съм риб! Не! Скала! Не мога да скача! Дишаме! Дишаме! Мале! Тука ми трябва задължително лък. Просто ако съм без лък, не знам. Ай си го взема тука до мен да спи. Ууу, какъв красавен задник имаш. Браво на тебе. Ах, невидим съм. Да, почти. Пиши ми да се измия, за да не се инфектирам. Айде. Си взема една бърза баня. Ух, айде качи се да е. Оф, няма значение, тия май ги няма вече. Да, но! Добре. Изглежда, че вече съм сам. А да но! Ама да, дали? Така. Да си досека дървото. Много по-напрегнато ще ми е като гледам. Но това няма значение. Така. Вуаля! Моята яка каштурка, която не става за нищо, е готова. След което трябва да си направим Step 2 Basic Fire. О, да. Така. Слагаме го. Ето тук. Малко пръчици. И готови сме! След което веднага идва Step 3. Да. На български и английски, добре. По-напростия. Ами готови сме с basic нещата. Сега тук имаме други простоти, които може да правим. Естествено, аз веднага ще започна с сториджите, така че започвам с така, армор не, бълн не. Къде бях тебе? А, ето го. Стикхолдъри, които отново ще ги складирам, ето така. Значи трябва да правят така. Ами ще направя. Опа, как бъгва! Ще направя 4 стикхолдъра.
След което ще направя и 4 рок холдера. Така че да има място за абсолютно всичко. Лок холдерите ще ги направя на друго място. Но като за начало мисля, че тия неща ще бъдат много полезни. Няма да правя така просташка ограда като преди. Обаче смятам да направя нещо друго. Да си направя къща. Или по-скоро цяло имение по дърветата, така че да съм в безопасност, да си направя много повече такива сториджи. И най-важното, че ще използвам стрелите за бой. И като цяло по-точно огнените стрели. Така че ще трябва да наблегна на това, на избиването на пиленцата, които шават във въздуха. Ооо, гърбушко от Нотингам, не ме виждаш. Абе, да няма някъде тука мина. Пещера, бе, все това. На много кофти място съм така като гледам. От всякъде ме забелязват. Хубаво, че сега ме пропуснаха. И хубаво, че си една скала, дето ме спаси, защото щях съм гушнал букета до сега много пъти. И то за начало много яко да умреш. Така. Това е готово, това е готово. Някак си по-лесно май се събират сега пръчките, поне на мен така ми се струва, не знам. Ама то нямаше да е зле, когато играта е по-трудна в момента, да са увеличили дроп рейта или нещо подобно, а то като герам същия гъси е. Така. Да се връщам. Ох, спокойно. Дишай. Няма да те преуморя. Паси, пича. Камъче. Камъче. Да си ги събирам още сега, защото после... Когато е време да ги събирам, става много по-бавно. Сега така, като има да си вземам. Пръчки, лаче, пръчки. Нещо се изчерпаха тук. Е, там има. А, горе да май се ориентирам вече къде съм. Така да взема от тук. Пък в началото храната ще ми е малко проблем. Така че няма да е зле да си седя до самолета. Така или иначе той все така къде ще живея, защото аз постоянно ще се разхождам из картата, за да експлорвам естествено, че иначе няма да има развитие в играта. Ой, сега къщата е някаква по-голяма такава, с жълтичко ми седи, вау, окей. Това е яко. Хубави промени са направили. Няма лошо, иначе играта ще стане суха някаква без промени. Така, готови сме и с туфа. Това значи ме дразни, трябва да умре, обаче не мога да го настигна, бе, много е бързо. А, то се стъмва. Сега ще спим направо. Така. Добре, готови сме. Ох, уморих се. Така да видя нещо. Окей. О! Къде си? А, тук. Сини герче мое. Нещо даде ли ми освен пера? Видях нещо синьо, но това явно са перата били. Окей, все тая. 10, още 5 ми остават. Бум, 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 бум. Така, камъните. Ехе, ние колко наблъскахме. 4 мина и от тази страна. Оли, много се стъмни. Ето тук имам много пръчки. Готови сме.
И кавалите и пръчките всичко събрахме тук сега. Мали, това много побира. Супер. Така. И... Вуаля! Еми, пичове, готови сме. Я да спим. Да видим... Е, няма да мога да спа. Еми, какво такова? Пичове, това ще бъде всичко това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така и искате съответно да продължа с поредицата на The Forest, харесате това видео, оставете при коментар и се абонирайте за моя канал, за да мислите всеки ден. Освен това не забравяйте, линк към всичките ми социални мрежи може да намерите до описанието и бори, че гледахте. Бай-бай!